кой ми спука гумата? Светлина, какво правиш? Трябва ми помощ. Спука гума, трябва да ми помогнеш, защото не мога да се оправя сама. Наистина трябва ми. Как не си в София, бе? Къде си, бе? Ти нямаш пари за никъде. Къде си тръгнал? Заеби, бат. Това е. Приятели, като ти трябва нещо, йок. И освен да търся професионална помощ. Гуми ООД. Добър ден! Спука гума. Тук съм на 202. Дали ще може да изпратите екип да ми помогне? Как 1 час? Навънка е 40 градуса. Как 1 час да чакам? 1 час. Кой ще ви чака 1 час, бе? Малумници. И никой няма да спре да ми помогне. Ще виса тук, като да не казвам какво. То се видяло, сама трябва да се оправям. Този живот, бати сама. Толкова е трагично, че ми е смешно вече. Ужас. Не, това не е сериозно. Това не е сериозно просто. Какво говориме, бе? Какво говориме, бе? Масло, бе? 21 век. Не знам, че от тук се помпа гумата. Айде де. Все едно няма се отваря никога. Не. Може би първо трябва да отвия гумата и после да се напомпа, да. 2 ключа, един по-голям, един по-малък, за всеки случай сигурно. Кой ги е слагал тия неща? Как се прави това, бе? Тук ли се отбива или... Как смърди това? Това ще мирише на Феродо, бе. Тренирам, но па чака толкова. Кръста ме секна. Яси е. Ще си викна такси, аз не мога да се занимавам повече с глупости, бате. Това не са женски работи. Какво това, бате? Аз слагаш му такова. Майсторе, добър ден! Добър ден! Имам някакъв шум в двигателя. Можеш ли да чуеш? Може, дай да дигнем капака да видим. Още видим. Добре, ама я запали. Така как да чуем. Нищо не чувам отпред. Как не чуваш? Я. Аха, ясно. Не чуваш ли? Разбрах, чух. И ще го оправим. Гаси. И до вечерта ще го оправим. Колко ще струва? 500 лева поне. Може се чуваме после. Що ме толкова добре, мерси. Добре. Чао, лек. Чао. Бате са и сама трябва да си мия колата, бе. Ужас! И затова ли ми трябва някой, бе?
Трябва да си намеря мъж накрая, да ми мие, да ми чисти, да ми оправя, да ми сменя. Баси глупостите се занимавам. Надявам се да ви харесват нашите видеа в YouTube, нашата поредица, нашите идеи. Ако е така, харесайте, споделяйте, абонирайте се. Кентавър Авто и приятно гледане от мен. Как се отваря? Снимаш? Ба, това не може да се отвори. Не го отваряй, това е идеята. Сега кажи, и това какво да го правя сега, как се работи с това? И го гледай малко като малумна, то не се отваря, бе, братле. То слагай така и се навива това, по принцип. Айде, пристина такова. Аз го направих без да искам.